Изминатеве денови пристигнаа пораки од бугарските политичари, конкретно од вице-премиерот Каракачанов, но и од бугарски европратеник Ковачев, кој што испратија порака дека првата меѓувладина конференција на Македонија со Европската Унија ќе биде блокирана затоа што, како што велат, во Скопје нема волја за решавање на прашањата со Бугарија. Мислите ли дека ова е реално сценарио, дека навистина ова може да се случи во декември? Аз мисля, че няма да се случи. Българската държава винаги е подкрепила Република Северна Македония по нейния път на мирното и демократично развитие, европейското развитие, символ на това. Нека да си спомним, че именно Софийската агенда, Софийския дневен ред от срещата на върха по време на българското председателство отпуши процеса отново разширяването на държавите от Западните Балкани да влезе в дневния ред на Европейския съюз. България е приятел, България е първата държава, която призна Република Македония, Република Северна Македония днес. Ние сме братски народи. Един или друг политик могат да говорят каквото решат, но истината е, че България е голям адвокат и голям приятел. Ние искаме мир и просперитет на Балканите. Това е възможно само с членството на държавите от Балканите в Европейския съюз. Ние искаме и желаем успеха на Република Северна Македония по този път. Възхищавам се на лидерите, които вие избрахте, президента Пендаровски, министър-председателя Зоран Заев, изключително смели, прогресивни, демократични млади лидери. Пожелавам им успех от всяко, дето се казва семейство на България, и ще помагаме и ще подкрепяме. Разбира се, има въпроси, които трябва да се решават. Сигурен съм, ще ги решим заедно. Дали сметате дека Македонија во изминатиот период е навистина неправедна кон Бугарија, или пак може би официјална Софија ги злоупотребува, ја злоупотребува својата позиција во Европската Унија со ваквите најави кои пристигнуваат од Софија? И од двете држави има многу и најразлични послания през годините, които обаче не бива да ни объркат, за да видим голямата картина. А голямата картина е, че европейското развитие на Република Северна Македония е приоритет, стратегически приоритет за Република България. Разбира се, обаче, ние имаме изключен договор за добросъседство, който е едно историческо постижение и той трябва да бъде изпълнен със съдържание. България не иска нищо повече от това, което е записано в договора за добросъседство. Нека обикновените хора, които ни виждат и чуват днес, да разберат позицията на България по най-простия начин. А тя изглежда така. България желая успеха на Република Северна Македония. Ние също така със сигурност ще помагаме по пътя на европейското бъдеще. От друга гледна точка обаче, миналото не трябва да ни разделя. Фалшифицираната истина не е здравата основа, на която да стъпим. Нека си спомним, че в крайна сметка Тито и Сталин наложиха една манипулирана история с цел създаването на една изкуствена Южна Славянска империя, създадена практически от Коминтерна. Тази Южна Славянска империя се срина и това е едно изключително прогресивно събитие за всички нас на Балканите, включително и за Република Северна Македония, която тръгва по пътя на своето демократично и европейско развитие. България желая успех. България от друга гледна точка обаче настоява именно за да имаме коректни, честни и точни отношения в бъдещето, да изчистиме историята от манипулациите, от фалшификациите. Това е бъде здравата основа, на която да стъпи. Господине Плевниев, еве, ја спомнавме историјата. Како да се решат горчливите прашања, како, например, Гоце Делчев, а нито една од страните да не биде повредена? Аз ще кажа много ясно своята позиция, която считам, че е основата, на която трябва да стъпим. Република Северна Македония е една прекрасна държава, наша съседна държава. Тя и нейните граждани и народ имат пълното право на самоопределение, какъв език говорят и в каква посока искат да тръгнат. Същевременно обаче не бива да се манипулира историята. Например, историята за Гоце Делчев. Гоце Делчев се е определял винаги като българин. Той се е борил обаче за освобождението на Македония.
Но Гоце Делчев не е на България. Той е и на България, и на Северна Македония. Той е общ герой и за България, и за Северна Македония. И ние спокойно можем да го честваме заедно, така както започнахме да честваме и цар Самуил. Нека все пак нашите приятели в Северна Македония знаят, че, например, аз съм раждан в град, който се казва Гоце Делчев в България. Господин Каракачанов, освен че е вице-премьер на България, но той е лидер на политическа партия, която се казва ВМРО и която съществува от повече от 100 години. България, заявявам го много ясно, не отрича правото на гражданите на Северна Македония да говорят какъвто искат език и да се определят за каквито искат те да бъдат. Ваше право е, но не бива да се фалшифицира историческата истина. Например, ако говорим за Гоце Делчев, за историческата принадлежност на Гоце Делчев, а пропагандната машина на господин Груевски, искам само да ви кажа, това е смешно, но и тъжно, пропагандната машина на господин Груевски в последните 10 години, когато той беше на власт, и мен включително, българския президент, ме изкара македонец. Не съм. Моят род е български род. Но отново, аз съм голям приятел на Македония. Обичам вашата прекрасна държава. Горд член съм на Охридската група. Помогнахме заедно за членството в НАТО. Помагаме за европейското членство. Историята трябва да се знае. Но бъдещето си е ваше. И то ще бъде такова, каквото вие го изковете. Аз ви пожелавам европейско и демократично бъдеще. Господине Плевнелиев, го спомнавте македонскиот јазик. Во последнава недела на дебатата во Брисел помеѓу амбасадорите, според последните информации, Бугарија била гласна токму за јазикот. Зошто во 21 век да се отвара тема како македонскиот јазик, кој е признат уште во 1977 година во Обединетите нации во Атина? Аз съм на мнение, че и отново ще се повторя, гражданите на Република Северна Македония имат пълното право да имат свой език и да го нарекат както намерят за добре. България признава този исторически факт, така както и Организацията на Обединените нации го е признала. Проблемът по-скоро идва от това, че включително и аз, когато бях държавен глава на България, се наслушах как македонски език исторически идва от 6 или 7 век. Гледаше се назад десетолетия и хилядолетия назад във времето, манипулираха се стари книги и исторически истини. Затова аз съм съгласен категорично с вашата теза, че след като Организацията на Обединените нации е признала този език, България съвсем спокойно може и трябва. Проблемът е по-скоро наслагването от времето на господин Груевски, който копаеше назад в хилядолетията и по този начин спря европейското и демократично развитие на Македония и повдигна страшно много въпроси, ако щете, загриженост във всички държави наоколо. Какъв е цар Самуил, какъв е Гоце Делчев? Истината е здравата основа, на която младите хора трябва да стъпят. А европейското и демократично развитие на Република Северна Македония не се поставя под въпрос от никой. Господине Плевнелиев, на вашето последно интервју во 2017 година како председател на Бугарија за Бугарската национална телевизија, изјавивте дека местото на Македонија е во Европската Унија, но не и на македонизмот. Зошто? Што сакавте со ова да кажете? Исках да кажа, че президентот тогава Георги Иванов, министър-председателят Груевски и чак ако погледнем назад във времето до Тито, Сталин, Георги Димитров, който за нас българите не е героя, национален предател, всичките тези хора извадиха идеята за македонизма по-скоро като една изкуствено наложена идеология, обслужваща тогава имперските амбиции за създаване на една югославска, южно-югославска империя, която видяхте, че рухна. Македонизма сам по себе си, дотолкова доколкото търси основите си в средновековието, в древността, крадейки от и фалшифицирайки историята на държави като Гърция и България, не може да бъде добра основа и няма как да бъде приветстван. Същевременно Македония, Северна Македония като държава самостоятелна, горд член на НАТО, и аз ви пожелавам колкото може по-скоро да станете и горд член на Европейския съюз, има своето пълно право да върви напред. Важно обаче, за да няма конфликти, за да няма напрежение между народите,
да оставям погрешните идеологии, да заставим назад манипулираната и фалшифицираната истина, да видим истината за историята такава каквато е и да вървим напред заедно. Иначе, ще го кажа в прав текст, знаете, аз съм президент, но съм и строител. Ако искате да построите една къща, тя трябва да има здрави фундаменти. Фалшифицираната истина не е здрав фундамент, на който да стъпим в европейското и демократично развитие. Това се отнася и за България с пълна сила. Гордея се, например, че държави като Германия и Франция или Словакия и Унгария в много по-тежки казуси от тези, които ние имаме днес, успяха да намерят правилните решения и днес тези държави се радват на братство и на икономически приспоритет. Сигурен съм, ще го постигнем заедно и тук. Господине Плевнелиев, защо нито еднаш не я посетивте Македония, додека бивте председател на България? Защото там имаше един, ще го кажа в прав текст, вражински и недемократичен режим, а именно господин Груевски като министър-председател, до някъде и президента Георги Иванов, с който имахме коректни отношения, но бяхме на много различни позиции. За тях, за техния режим, аз считам, че това беше един недемократичен режим, символ на корупция и на фалшификация на историята. За съжаление, те припознаха България като най-големият враг на Македония. Всеки ден аз като държавен глава 5 години получавах извадките от това какво се говори за България по целия свят. В Скопие всички медии денонощно говореха как българите са фашисти, окупатори и как България е най-големият враг на Република Северна Македония, тогава на Република Македония. Това изкуствено налагано разделение не помагаше по никакъв начин на отношенията. Затова аз реших да не легитимирам този режим на господин Груевски, който, аз мога да кажа, моята скромна позиция, не помогна Република Македония да върви в правилната посока. Слава Богу, отново радвам се на смелостта, на куража, на визията, на реформаторският така дух на господин Заев и Пендаровски. За нас това е едно европейско лице на Северна Македония. Ние ви желаем успех. Ще помагаме с каквото можем. А да, аз като държавен глава не стъпих в Македония, но от 2017 година посещавам вашата прекрасна държава изключително често. Гордея се да съм член на групата Охрид. Гордея се да помагам и можете да разчитате на мен. Винаги съм на линия, защото вярвам, че Балканите са една красива, невероятна част от Европа, която заслужава мир и демокрация. Велите дека минатото треба да се разчисти и да се остави на страна меѓу Македонија и Бугарија. Се уште топ тема се буквално историските прашања, она што не разделува, во исто време зборуваме за близкост. Од друга страна, минуваат децении, а Скопје и Софија немаат изградено нито еден автопат. Како да ги решиме прашањата, ако еве и економијата не е во втор план? Ето това е, че през тези 10 години, в които господин Груевски управляваше в Скопје, аз съм имал нееднократни срещи и с него, и с президента Георги Иванов тогава, за да споделя нашата загриженост. Но ще го кажа в прав текст. Груевски държеше инфраструктурните проекти с България в пълен блокаж. Дори на околовръстното шосе на Скопие нямаше една табела, която да сочи към София. Табелите към Белград са огромни и можеш да ги видиш на всеки метър. Но към София нито една. Когато дойде господин Заев, той започна не от нищото. Той започна от един много голям проблем, натрупан през годините, заради антибългарските действия на министър-председателя Груевски. И аз се възхищавам отново на неговата смелост. Днес правителството на Северна Македония заедно с Световна банка планира автопът до българската граница. България също планира своята магистрала до границата с Република Северна Македония. Планираме да отворим нови гранични пунктове. Но, за съжаление, всички тези действия изискват време. А само в последните 2 години и половина имаме такъв свеж полъх на добросъседство и промяна, на който аз се възхищавам и се надявам да продължи задълго.
Во 2018 година, за подсетување, премиер беше, кој се уште е господинот Заев, вие тогаш изјавивте, пред две децени Македонија беше 10 години пред Бугарија, сега е 10 години зад нас. Како според вас да одиме напред со така запоставени економски релации, еве со коридорот 8? Не само Македонија, аз бих казал, че и Република Србија изгуби многу од скоростта којато беше набрана преди 20 години поради изцяло погрешни и идеологически и политически решения. Ако днес сравнявате по всички показатели, по един обективен начин, България и Србија, ще установите, че България е многу по-напред. Както од гледна точка на инвестиции, добре създадени работни места, доходи, включително ако щете до всички коефициенти на държавен дълг и брутен национален продукт. Българският продукт, брутен национален продукт на България е повече от 60 милиарда евро и трайно задмина този на Сърбия. Това е ефекта от европейското развитие на България. В България се изсипаха над 30 милиарда евро помощи от Европейския съюз по различни програми, стратегически инвестиции за над 40 милиарда евро. И да, България не е перфектна, ние имаме много проблеми да решаваме, но прогресът е видим. Доходите на хората се увеличават всяка година с 10-12% и ние наваксваме изгубеното по време на комунизма. Желаем същото да се случи и на вас, а то минава през европейското членство. Затова е толкова важно. Когато прогресирате по пътя напред към Европейския съюз, ще дойдат отново стратегическите инвестиции, по-добрените платените работни места. Като държавен глава, аз мога да ви покажа над 370 стратегически инвестиции в България, за които аз съм работил, които създадаха над 165 000 работни места, в които минималната работна заплата в сектори като аутсорсинг, IT, ICT, аутомотив достигна над 2000 евро на месец и аз се гордея с това. Но знам, че пътят към просперитета на България или на Северна Македония или на Сърбия минава само заедно. Да подобрим инфраструктурните мрежи. Затова и се гордея, че България стана адвокат за създаване на европейска мрежа, план за мобилност и за свързаност, което беше част от решенията на Софийския дневен ред по време на нашето председателство. Сега вече знаем как да се свържем, а Европейският съюз ще ни помогне със съответните средства, за да го направим. Модернизацията и прогресът са символ на европейското развитие. Вие сте на прав път. Пожелавам ви успех. Кога веќе ги спомнуваме инвестициите, морам да кажам дека грчките инвестиции во Македонија се многу поголеми и побројни за разлика од бугарските бизнисмени тука. Како да се подобри тоа? Именно отново, за съжаление, ако погледнем в миналото, имаше проекти за милиарди, които не се случиха, където министър-председателят Груевски направи всичко възможно да блокира подобно развитие, независимо дали ставаше въпрос за строителство на язовири, енергийни мощности. Знаете, че България е много силна в тези направления. Слава Богу, сега имаме добър дух, имаме дух на сътрудничество, а и първите инвестиции от България вече се случват. В България са едни от най-големите софтуерни компании на Балканите. Една от тях, която се казва Scale Focus, чисто българска компания, обяви инвестиция от 45 милиона евро в Македония и ние се радваме на тази амбиция. Последваха и други български софтуерни компании, като Mosala Soft и някои други. Аз съм сигурен, че можем да направим много повече заедно, защото в някои сектори в България ние имаме компании, които са много амбициозни да стъпят и на Балканите, а Северна Македония е наш естествен пазар, ако щете братска държава. Няколко от динамичните индустрии, включително аутомотив, IT, ICT, аутсорсинг, които създадаха стотици хиляди работни места в България, вече чукат на вратата и в Северна Македония. И аз съм сигурен, че с новото правителство, което избрахте, на което пожелавам успех, и с този дух на добросъседство, ще стигнем и ще постигнем много повече в икономическите отношения. Сигурен съм. Просто всичко беше блокирано по времето на Груевски. Господине Плевнелиев, за край. Бугарија во моментот, освен со предизборија, се соочува со големи протести на улиците, со висока корупција. Вие бевте и дел од владата на премиерот Борисов. Каде потфрли државниот врв? Вижте, да, днес има протести в България, но като държавен глава аз бях свидетел
на няколко протестни вълни. Спомнете си, че имаше протести в България през 2013 година, когато първото правителство на Бойко Борисов падна. Тогава по улиците на България бяха стотици хиляди хора, които се бореха срещу монополните цени в енергетиката във всички големи български градове. Също така през 2013 година имаше втора протестна вълна. През 2016 година също имаше протестна вълна. Като държавен глава не се гордее с този факт, но за тези 5 години от 2012 до 2017 година аз работих с 5 правителства и 3 парламента, имаше извънредна нестабилност. За съжаление, в много други държави това е факт. Днешните протести в България не са толкова мащабни. Днес по улиците протестират може би 1000-5000 човека, но 2013 протестираха стотици хиляди хора. Но аз уважавам правото на всеки един, който протестира за върховенство на правото и за борба с корупцията, и съм сигурен, че който и да е на власт, ще трябва да дава решение. А гражданският натиск в тази посока е важен. Но искам също да кажа, че моята позиция е, че протестите днес може да видите на тях и много политици, които всъщност искат властта. Като започнем от президента популист господин Радев в България, като минем през такива политици, като Майя Манолова, като Корнелия Нинова, като Слави Трифонов, като Христо Иванов и много други, те практически подкрепят протестите. Така че те са на улицата, те протестират заедно с хората. Държавният глава на България днес с високо вдигнат юбрук подкрепя и нещо повече. Самия той мотивира протестите. Но ето вижте каква е и неговата сила. Държавният глава казва на народа: протестирайте и свалете правителството на Бойко Борисов, и излизат 1000 човека. Ще ви дам моята прогноза. Аз считам, че не е добре за България сега да отидем към извънредни парламентарни избори. Само след 6 месеца ще има редовни парламентарни избори. И съм сигурен, че Народното събрание, което е легитимно и има кворум, както и правителството, ще довършат мандата си. Оттам нататъка всичките тези политици, които търсят слава и лесна победа на извънредни избори, ще трябва да се подготвят за редовни избори. А вие знаете много добре, че редовните избори са съвсем друг сценарий. На извънредните избори всички политици се плюят, захвърлят с компромати. Това не е честно към хората. На редовни избори след 6 месеца политиците ще трябва да променят подхода си, и всеки един от тях, включително президента популист Радев или Христо Иванов или Майя Манолова или Корнелия Нинова и Бойко Борисов, ще трябва да кажат на редовни избори какво ще направят следващите 4 години и същевременно да поемат ясни ангажименти. Аз считам, че е добре за България да отидем след 6 месеца на редовни избори. Това е и по-честният подход към обикновения граждан. Господине Плевнелиев, ви благодаря на разговорът. И аз ви благодаря. Желая от все сърце успех в европейското и демократично развитие на Република Северна Македония.